Тези кадри ги знаеш наизуст, но този път историята е съвсем различна. Точно 35 години след премиерата на Сам вкъщи, Маколи Кълкин се завръща отново, но този път в малко по-различна роля, но разбира се, в същите емблематични сцени и в същата къща. Този път не участва във филм, а в рекламата на Home Instead, които осигуряват грижа за възрастни хора. И в нея той прави абсолютно същото, което помним от неговото детство. Мисли ход напред, подготвя се предварително и прави планове. Но този път в центъра на действието не стоят крадците, за които подготвя капани, а стои собствената му майка, за която се грижи и осигурява безопасна среда. Ако се замислим, това всъщност не е просто реклама. Това е емоционален рекаст на ролите. Филмът е същият, актьорът е същия, споменът е същия, действията са същите, емблематичните сцени са запазени. Разликата е, че ние вече сме пораснали и всъщност брандът не се занимава да ни пояснява и да ни го обяснява, а той просто ни го показва. Поставя ни в чисто човешката форма, в която вече порасналите деца полагат грижи за своите собствени родители. И днес отново ще дават Сам вкъщи по случай предстоящите празници, но разбира се, ние вече сме пораснали и ще го гледаме като такива, така че насладете се на една незабравима Коледа и хубави и топли празници пожелавам на всеки един от вас.